すげえ、こっちでもやってるし、こっちでもやってる、あっちでもやってるし、すごいな。公園の中にも人全然入ってる。嘘。Защото това е нашето бъдеще. Редно е да го чуем. Хубава сега година. Има слънце, земя рай. Мили ми са планините. И на север, и на юг. Драги ми са равнините. Помоля децата, бъдещето на България, да заповядат тук и да кажат своето стихотворение, защото днес е денят. Ако има деца между вас, нека да дойдат, нека да чуем техния глас. Заповядайте, не се притеснявайте. Ако има дечица, нека да дойдат насам. Виждам, че едно се е запътило. Ето го бъдещето.すげえ、こんな感じでした。